вратарите да участват в разиграването на топката, често да бъдат дори извън своето наказателно поле, а тук гредата е пръв верен помощник на Петър Маринов. Заменя бразилеца. Първата смяна в тази среща е изцяло от принудителен характер. Смяна обаче е от друга страна, която по никакъв начин не... Лошо подаване, топка насочена към Лиам Купър. След това с нея се размина и Аарон Исека. Линцет търпеливо изчака Аарон Исека да се позиционира добре. Годинко Елипо, тук и гредата сякаш спасява. Подаване Риан Даскалов към Бирсент Карагарен. Ето възможност сега за отговор от ЦСКА 1948. Много технични действия на Карагарен. Той претендира за игра с ръка от Умбар Делова и решението е за Дуспа. Мартин Величков изчака да види как ще се разиграе ситуацията. Техничните действия на Бирсент Карагарен елиминираха съпротивата на Умбар. Застава очи в очи с Густаво Босато. Бразилски сблъсък, кой ще излезе победител? Талис, много технично, без много сила, един в средата на вратата. Без много сила, хладнокръвно изпълнение от Талис. Тук да сетне тази среща ще стане дори още по-интересна. Станислав Шопов страни от вратата. Матиас Фаетон. Коелипо. Шопов. Обратно за Годинко Елипо. Спасяване на Петър Маринов. Лично преодоля Джеймс Ето. Технични действия от Радослав Кирилов. Великолепна комбинация между Ради Кирилов и Талис. Това означава 2-0 за ЦСКА 1948. Буквално матираха. Много търпеливо разиграха футболистите на Иван Иванов. Ради Кирилов и Талис тук с великолепна работа помежду си, а оттам насетне асистенцията, която капитана Шопов за Аарон Исека. Изчака подкрепата на Джеймс Ето. Може би една последна възможност пред червените. В рамките на първата част удара с глава на Коелипо и намеса от Петър Маринов. 1948, 0-2. Перфектно до тук се развива срещата. Направо отлично протича двубоя за Иван Иванов. ЦСКА удари две гради, пропусна куп възможности. Замени получилия контузия Джонатан Перейра. На негово място влезе Стив Фуртадо, който по-късно се разписа. Странно или не, генерално проблемите за тима на Иван Иванов през кампанията идват тогава, когато тима е домакин. А тук Густаво Босато прави изключително важно спасяване на старта на второто полувреме. Се оттегли. Станислав Шопов ще търси подаване към наказателното поле. Фаетон. Удар на Матиас Фаетон. Не беше никак далеч от истината, само че още един неточен удар. Усети на къде Матиас Фаетон ще тръгне, за да преодолее съпротивата на Теодор Иванов и успя да отнеме топката. Възможно сега за ЦСКА. Топката е във вратата. 2-1. Един гол в червено. Още повече може да промени динамиката на тази среща. Удар на Годинко Елипо, който предизвиква намесата на Петър Маринов. Замахна, смени посоката на движение, за да върне обратно за Годинко Елипо. Може ли това да е момента на ЦСКА? Годинко Елипо, топката рикошира, намеса от Петър Маринов. Играта продължава. Джеймс Ето. Удар на Ето! Още една града за ЦСКА. Линцет. Като по чудо тук червените се разминават с попадението, а в крайна сметка тук нямаше засада категорично, тъй като Джонатан Линцет бе на една линия. Ето тук е вече. След удара на Джеймс Ето, топката попадна в краката на Джонатан Линцет, който в момента на удара беше в положение на засада. Ромен гнева заради всички тези пропуски. Това наясно се видя и от реакцията преди малко на Иван Дилгеров, което видяхме. Годинко Елипо.
ЦСКА 1948 на първо време се справи по-добре. Сега Ютучи! 2-2! Локомотив Пловдив, който донесе крайното 2-2 тогава на Лаута. Поправям се, подаването не е на Тибо Виона, на Джеймс Ето. Се пребори с Самил Ценов и това е край на матча. Песен на Александър Томаш заради добавеното време, така или иначе.